Е така те е. Какво правиме днеска, Данче? Ела тук, Асия, кажи какво правиме днеска. Правиме парти днеска. Така да правиме парея малко. Посрещането на Данчето. От Кипър, нали? Да. Добре. Кафети от Германия. Добре, Иве, какво ще ядеме, бе, чичо? Добре. Менюто какво е днеска? Памела, какво правиш, бе, чичо? Какво правиш? Чакай да те видим колко си манечка, като пораснеш, да се видиш. Какво е това, където папка, чичо? Одите на малко ние, бе. Чичо, какво папкаш? Кой? Мъжете там. Първо с Пашчо да го фана с камерата там. Пачо, какво правиш, бе, чичо? Какво правиш? Какво е това? Правим кюфтета, бирите. Кюфтета. Екстра. Не знам кой как ги обича, затова ги правя малко по... По принцип сочно красно. Браво, бе, Пачо, бе, ти си готваш, бе, чичо, бе. Браво. Мариане, Коста сте. Бабо! Коста, бабо! Бучери крипе, добре. Силве, Асия, какво ти беше името, ма? Светла. Какво ще правиш? Ще заминаваш за Германия ли? Добре. Мариана, я дай ключовете от тази. Къде ще ходите, магинче? Ще да плувам реката. Я дай ключовете от острата. Неко не се ли нуждае от водно кръщение? Да му дам водно кръщение. Водно кръщение, да, много хора. Аз не искам. Чичо, Мариане. Що не да верно на веската, тук се опит да видим дали ще подкара острата. Мане, тук е много лош пътя. Там при вас на пътя. Дай малко семки, Данче. Айде, Васка! Я дай да се опитам аз дали ще подкара. Сокере са, бе, момчета! Здрасти! Здравейте, бе! Германци, кипърци, всякакви има тука. Много се мъчим. Пешо, какво ще кажеш в Германия? Добре ли, бе, Пешо? Добре, за некой. За некой. За германците е добре, викаш, ама за българите не е добре. Добре. Сине, я ми сипи там сок, бе, татко. Сипи ми малко сок. Това е моята. Добре, она жълтата е моята. Кой е? Ти искаш да сипаш жълто или такова? Жълто. Кой казаш? Всичко ли е, бе? Я си подреди за безкус. Мале, чай ги обърна обратно. Терца. Пешо, що не каза всичко, бе? Каза ги, бе, той безкус каза. Мариане, айде, огоняхме. Какво стана с тази скара? Бе избега ни корема. След малко, сипи ми още малко, Гоги. Нека да стане всичко. Кюфтета, мифтета. Искай кати на където някой ми Да се разкарват. Тука. Ела при мен така. Ела тук. Ела при мен Ела тук. Ела, чичо, ела. Ма майка е долу, бе. Анев и Николай Петров. Кметски кмет и Красен Трифонов, създаващи на централна власт, Луис Едуардо от това състава на ССК и на... Какво правиш, пами? Какво правиш, чичо? Какво правиш, чичо? Не приказва. Сокере, Асия. На конгрес. А кюфтетата, а уния саламите. Абе, това ще стигне ли тия дърва за всичко, чичо? Ще стигне. Той не е да се парат у нея. Поне няма да се горят. Мале, какви големи кебабчета, какви сте големи кебабчета, бе, спаси ти се нощ се наедеш, бе. Това е едно кебабче ли, бе? Да. Колкото цялата скара, бе, мале. От тук се спира, нали? Аз сега ме фани мене тук да влезна в клипа, че аз не съм влезнал в клипа. Ти за какво да влизаш, а? Как за какво да влизам? Аз съм човек, бе. Сигурен ли си? На здраве, Мариане. Защото ме попитаха за какво носа една обица и аз казвам, че се чувствам половин човек. Тя пазета панна, да така, че се чувствам вече... Ами аз се чувствам цел човек. Аз... Тук това жълтата, портокаловата, отлежалата, виж какви синджири прави, гледа си. Да. Екстре.
Много е хубаво, направо екстра. Да. На здраве, ще ядем или ще пием или след малко? Ще има музика тук, това, онова. Готово. Готово, мога да го спираш аз. Кое да спирам? Ами клипа, няма кой друг да снимаш. Сигурен ли си? Еми те нашите избегаха на Аз некъде. от тук си ги По лова. гората. Фащаш ли ги всичките? Как Я? моля те са? А, ти ги приближи ли бе? Как? Не, браво. Картоджиите. Снимай ми там Мерцедеса. Лимузината. Моята лимузина. БМВ шестица. Там черната перла на Мариан. Черната